gente escuta, não é não, o nosso som. Nesse pit plus, ouçam desse leve estire. Leve estire, estopê desse. Leve estire. O mesmo pit minus, ouçam desse. Leve pit minus, ouçam desse. Leve estire plus. Гаражи рахло заперт, у леви 4 плюс, у десни, у леви 5 минус, 80, десни 4 плюс, 150, десни 6 минус, 100, десни 4 плюс, 80, десни 5, у леви 5 долги, у десни 4, десни 5, у десни 4, ин, леви 4 минус, долги, не секай, 150, не секай, 150. Леви 5 плюс, у десни 4 плюс, секай, пази. У десни 5 минус, у леви 4. У леви 4, 100. Леви 6, 250. Пази, десни 4 минус, пази, десни 4 минус, секай. У леви 6, ин. Леви 4. Ин. Десни 4 плюс, ин. Леви 4. Леви 4 плюс, 100, леви 4 плюс, и ще скуца леви 5 плюс, 100, десни 5, у леви 4 минус, десни 5, у леви 4 минус, пази, у десни 4 минус, секай, у леви 4, 100, десни, у леви 4, ин. Леви 5 минус долги, средния запърт, пази, долги, средния запърт, пази, у леви 5, у десни 1, десни 1, 150, видно,